Знаете ли, че розата е била любимото цвете на Шекспир? Най-големият романтик на всички времена. Сонетите му цъфтят от пъстри метафори, свързани с нея. В тях тя е ту образ на любимата, ту изгарящ спомен за изгубената любов. В своите пиеси и сонети Шекспир споменава розите десетки пъти. Но в най-прочутата му любовна история и може би най-красивата някога разказвана, Ромео и Жулиета, розата е спомената само веднъж. По време на знаменитата сцена под балкона във Верона, когато Жулиета жали съдбата, че не може да е с любимия си Ромео, защото той е от рода Монтеки. Тогава тя предлага нещо невъобразимо – да се отрекат от своите имена, от своите родове, от самите себе си в името на любовта. Защото, както казва Жулиета, какво е едно име? Той, което зовем ние Роза, ще ухае сладко и под всяко друго. Розата винаги е роза, както и да я наричаме. А любовта е винаги любов. И е по-ценна от всичко друго на света. Церемонията на розата започва. Евгений, всяка вечер букетът става все по-малък, а решенията все по-трудни. За коя от дамите ще бъде първата ти роза? Нямам съмнение, че ще получа роза тази вечер. Мика! Искам да се прекарам. На тази церемония Микела взе първата роза. Според мен ще влезе доста яко във филма. След това писмо, какво ли ще си каза Лели, той ми даде първа роза. Сигурно споделя моите чувства. Еми, не ги споделя. Просто трябваше да направи той някакъв жест за теб. Приемаш ли тази роза? Ще го. Тази първа роза е просто един уникален завършек на вечерта за мен и определено ме трогва. Много искам да получа роза. Нямам търпение да чуя името си сред избраните и това да бъде доказателство, че Евгений иска да прекара още време с мен. Елена. Обичам нещо разговори. Искам никой да не свърши. Тази роза е за теб. Благодаря. За мен е тази втора роза е като първа роза. Остават съвсем малко рози. Аз все още не съм чула моето име. Оле! Много ми се иска да получа роза, защото смятам, че времето ми с Евгений тук не беше достатъчно. Имам още много какво да му кажа и още много неща, които искам да науча за него. Притеснявам се, че все още не чувам името си. Ирина.
помагате от сърце да приемеш тази роза от мен. Благодаря ти. Много се радвам, че ме приемаш такава, каквато съм. Започвам да си мисля, че няма да получа роза тази вечер. Притеснявам се, чувам уса си, ще ми се пръсне сърцето буквално. Виктория. Може се да приемеш тази роза? Сърцето ми ще се пръсне наистина. Ще я приема. Предпочитам да изтръгне вместо нея Виктория. Благодаря ти за всичко. Аз ти благодаря. Не очаквах този развой на събитията. Истината е, че видя в теб най-голямото израстване тук. Огромното ми облака от тебе. Да не позволяваш никога никой да се възползва за от огромната доброта, която притежаваш. Ти си огромно богатство. Разкошна си, Лария. Благодаря ти. И също. Успех ти пожелавам и слушай сърцето си. То никога не лъже. Съжалявам, че си тръгвам на този етап. Исках да продължа. Ще ми липсва много. Емоциите, през които преминах, не мога да ги опиша с думи. Научих много уроци и се гордея със себе си. Сестричката. Успех, момичета. Благодаря, Боря. Много ти обичам, бе. Какво е нужда ми? За това вечер.
Много ми е мъчно, че Боряна си тръгва. Тя беше най-близкият ми човек от ден първи и е била моя опора в много ситуации тук. Но в крайна сметка накрая ще остане само една и наистина искам това да съм аз.